Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес в предаването предстои една много интересна среща с Светлин Миланов. Добре дошъл на Светлин Миланов в Между нас казано. Много ми е приятно. Благодаря, на мен също ми е много приятно да съм отново гост в предаването Между нас казано. Изминаха 2 години от последната ни среща. Тогава, когато говорихме, така ти беше по-плах, за първи път те представяхме на нашите зрители. И говорихме си за музиката, но ти така каза, това обичам да правя, това ми е хобби. Но аз забелязвам, че през тези 2 години, ако можем така да направим една лека равносметка, това хоби започва взема все по-голяма част от твоето време и да се превръща наистина в нещо много сериозно, така ли е? Ами още не мога да кажа, че пеенето ми е професия. Всъщност аз никога не съм го възприемал така. Обикновено нещата се случват при мен малко по-бавно от нормалното. Но да, продължавам да съчетавам работата си в административен съд като служител и пеенето. Не мога да кажа, че пеенето взема по-голяма част от ежедневието ми. Но пък мисля, че така доставя голямо удоволствие, нали? Голямо удоволствие ми доставя и наистина всъщност аз, когато съм сред хората по участие на празници, всъщност това нещо на мен натоварва. По-скоро това нещо ме разтоварва и ме кара се чувствам добре. Зарежда. Зарежда ме положително. Аз си мисля, че със сигурност е така, защото в ефира на Folklore TV виждаме много хубави песни в твое изпълнение. Благодаря. Можем да кажем, че през този така телевизионен сезон тази година се откроиха много сериозно 3 твои песни. Искам да съчетавам популярния български фолклор с авторските песни и изпълнения. Принципно, според мен е добре да уважаваме това, което имаме като културно наследство, българския фолклор, но да правим и нещо новичко, което така да оставим своя почерк в така наречената музикална следа. Ако наистина хората са забелязали тези песни, ако ги харесват, в което много се надявам, няма по-голямо удоволствие и по-голяма оценка на труда, който полагаме като изпълнители и въобще като музиканти. Да обърнем малко внимание към авторските песни. Какво се случва? Изчезват ли вече? Няма ли народни песни, а всички така прибягват към авторските? Ами аз смятам, че колегите изпълнители по-скоро наблягат на авторските, защото искат да остават свой собствен почерк. Това, което казах преди малко. Другото, което е, че нека да не се лъжем, последните години така българския фолклор, българските песни наистина звучат от много места. Хората като че ли няма някоя народна песен, която да не е направена вече. И може би търсят нещо, което да е по-ефектно. Още повече, че сега работят доста добри композитори, музиканти, студия, правят се нещата наистина да изглеждат, да достигнат до по-критичните уши на публиката. В което всъщност няма нищо лошо и е много хубаво. Да, стига наистина всичко да е направено с мярка, както трябва. Добре дошли на този ден. Живе.
рада за цял живот. Слънцето докат грей, душа ми се копне. Твоите две песни, Очакване и така дуетната ти с Евелина Александрова, можем да кажем, че особено от нашия екип от телевизията имаме две колежки, които постоянно слушат тези песни, а с Евелина големи твои почитатели се. Очакване е песен, която така завоила голяма награда на Пирин Фолк, песен, която може би там беше показана, но пък мисля, че в нашата телевизия успя да се разгърне, защото достигна до много хора. Точно така. И така хората я видяха с други очи, поне аз така си мисля. И е така. Създаването на песента всъщност беше основно за Пирин Фолк. И аз имах определени виждания как трябва, какъв звук, как долу-горе текста, какъв трябва да бъде. Всъщност ние работихме екипно с тази песен и смятам, че всеки един се справи със своята задача доста добре и всичкото това нещо получи своята висока оценка на такъв на международен форум, фестивала Пирин Фолк, и тя спечели първо място за авторска песен. Сега, другия момент е, че самия фестивал така не мога да кажа, че отдаде необходимото значение и тя не успя да достигне до широката публика. И това е причината, поради която аз държах тази песен да я заснема, като да я клипирам да. В Folklore TV, за което благодаря. Клипа е наистина много хубав. Смятам, че достигайки до повече хора, тя ще стане може би по-популярна и ще има своите почитатели, да. Които всъщност дори да се поздравяват с тази Абсолютно. Песен. Аз мисля, че вече ги има тези почитатели и така хората я харесват наистина. Дуетната песен с Евелина също е от Пирин Фолк, нали? Да. Там я представихте. Много също, много сполучлива, музиката е много хубава, текста. Как така решихте двамата да направите дует? Защото до сега нашите зрители сте виждали винаги като самостоятелен артист и мисля, че е много по-трудно да работиш с някой друг така в дует. Поне на мен така ми изглежда. Трябва много компоненти да паснат гласовете и така. Не е просто да. Сте решили да започнете да пеете. Ами истината е, че музикантите, с които работим, по-точно Иван Йосифов като композитор, той ни събра. Всъщност той чисто от музиканска гледна точка е преценил гласовете ни, възможностите ни. Ако щете тембъра, ако щете самия начин на пеене и е преценил, че ние двамата може да направим дует. А всъщност идеята по принцип за дует беше моя, аз предложих, тъй като съм участвал няколко години преди това на Пирин Фолк самостоятелно, индивидуално и реших, че сега първо за разнообразие и второ за разкош. Сега Разбира с една хубава колежка, що пък да не направим дует. И нещата се получиха много добре. Да. Песента стана много нежничка, много така завладяваща музика, текста за любовта винаги актуален. Да. Така че самата песен, когато я представихме на Пирин Фолк, спечели две награди, и то престижни. Така че ние сме доволни от нас, от работата ни, от музикантите, с които работихме, текстописеца, и смятам, че тази песен ние трябваше да я направим в клипиран вариант в Folklore TV, отново за да достигне до по-голяма част от публиката. Няколко пъти спомена името на Иван Йосифов. Той ли е така причината твоите песни да звучат толкова мелодично, толкова добре? Защото има вече почерк. Много сериозно можем да кажем, че в твоите песни има почерк. Първо твоята мекота в пеенето, музиката, някакси всичко се лее. Ами аз ти благодаря за оценката, Мария. Дано да е така това, което казваш, а иначе да, но всъщност работата ни е екипна. Обикновено при нас нещата стоят така. Аз давам идея, той казва, може да се направи тази идея, да, ще я направим.
Той си казва своите виждания върху нещата и така в крайна сметка общия продукт се случва благодарение на екипната ни работа, но гледаме нещата да не излизат извън рамките на общоприетото, така фолклорната нишка да я има, мелодичността, мекотата, стила. Да. В изпълнението, стила в аранжиментите. Мисля, че това сте го постигнали на ако е така, ниво е всичко. Значи това само може да ни радва. Каква беше 2019 за теб? Каква година изпрати? Смятам, че е успешна годината, защото погледнато реално аз си направих клиповете, които бях планирал да направя. Записах още една хубава песен. Живот и здраве се надявам следващия снимачен сезон да я клипираме. И всъщност целите, които си бях предначертал, всичко е изпълнено. А доколко то е успешно, може би аз не трябва да коментирам колко съм успешен и колко ми се случват нещата. Това всъщност ще покаже реакцията на публиката, на хората и времето. Да. Времето. Но аз се старая. Какво си запланувал за 2020-та? Ето каза, вече една песен е готова. Да. Какво така ти си иска? Ето виж, целите, които си поставил, едните за 2019-та са се сбъднали. Какво си си поставил за 2020-та? Така, какво ти си иска още да надградиш? Защото си мисля, че си от хората, които искат постоянно да надграждат, да вървят нагоре. Преди две години, когато си говорихме с теб, аз ти казах, че вървя към създаването на самостоятелен албум. До момента това още не е реализирано. Всъщност остават ми още две или три песни и вече вървим към издаването на самостоятелен албум. Това е моята първа и основна цел през 2020, но понеже не зависи от мен, да. Зависи от други хора, това, което зависи от мен, аз мога да гарантирам, че ще се случи, но това, което зависи не от мен, а от други хора, за това не мога да кажа, просто надявам се. И си мисля, че 2020 година ще има албум на Светлин Миланов. Какво ти даде сцената за тези две години? Какво усети, когато се качваш на сцената, когато се срещаш с хората? Какво лично на теб ти даде това нещо? Ами аз никога не си представях, че може някой да ме разпознае като певец. И когато последните години това нещо се случва, смисъл хората ми викат, това е Светлин Миланов, и когато изляза на сцената, изведнъж започват да ми се радват, нали, да искат да се снимат с мен, което, нали, аз изобщо до този момент не съм допускал, че някой па ще иска да се снима с мен. Това нещо, първо, че ти доставя удоволствие. Карате се чувстваш значим, значим с това, което си постигнал. Значим с като резултат от работата, която си положил. Това означава, че си на прав път, може би, в това, да, което правиш. Това нещо те зарежда и те кара да продължиш
в правия път и да работиш за повече. Защото при певците, артистите и при хората на изкуството обикновено така стоят нещата. Значи, за да се задържиш във вниманието на публиката и на хората, трябва да работиш. Да. Имаме примери в едната и в другата крайност, но в крайна сметка работата е тази, която кара хората да ти се радват, да те виждат, да те чуват и да те обичат. Имало ли е момент, в който ти е дошло малко така, тъй като този път никак не е лек, който човек изминава, да си кажеш, ще се откажа, по-добре да си стоя в съда, не ми се пее, трудно е, не е лесно. Имало ли си такива моменти на колебание? Ами, честно да ти кажа, Мария, не. Чудесно. Не, защото моята работа като певец не е толкова натоварена. Още повече, че с типа песни, които изпълнявам, аз не съм някакъв хитов изпълнител, който всяка вечер да има ангажименти. Аз си мисля, че и в фолклора повечето, така иначе, дори в другите жанрове, като го погледнем, горе-долу петък, събота и неделя са да, моментите, петък, в които си по-ангажиран, през останалото време е много рядко. Точно така. И така, че това нещо няма как да ми натежи, а няма как да ти натежи нещо, което обичаш да го правиш. Го правиш с любов. Така че аз винаги отивам на участие с притеснения. Да не би нещо да се случи техническо, да не би да ми се случи нещо с гласа, да не би да не ме харесат, да не би да не мога да ги развеселя хората. И няма как, аз си мисля, че няма артист и изпълнител, който да отива абсолютно спокоен, да не си задава тези въпроси. Това, и всъщност това не е нормално, ако не си задаваш тези въпроси. Но в никой случай не е ми идвало да си кажа не, отказвам се, няма да се занимавам с музик. Всъщност това е начин на живот. Да. Какво искат хората да чуят днес? Срещаш се ето с много хора. Какво им се слуша? Ами аз много се радвам, че последните години българския народ се обърна към фолклор, което е много положително за ценностите. И другото, което аз се радвам, че има телевизии като Folklore TV, които дават възможност на хората за такова голямо разнообразие от песни от изпълнители. Да. Това не е без значение. Но като цяло аз усещам едно връщане на българския народ и на младите хора към фолклора. Това не става дума само за самите песни. Да. Става дума, създават си на съставчета, групи, да, клубове, обличат се да. В народни носи, идват на концертите, танцуват, пеят. Това е много хубаво, мен много ме радва и ме задължава в същото време. А иначе, по отношение на какво искат да слушат, ами, оказва се, че в крайна сметка хората обичат популярните песни. Да. Да могат да ги запеят. Да, защото те знаят думите. Да. Много интересно за мен, много млади хора пеят заедно с мен. Идват на сцената. То се получава като едно общо забавление. Да, празник всъщност. Не аз да отида някъде, да си изпея песните, които са една след друга и просто да си тръгна. Ние пееме заедно, говориме си, танцуваме, забавляваме се и си правим заедно празник от душа и от сърце. И когато един изпълнител наистина прави това нещо от душа и от сърце, отвътре, няма как това нещо да не остане незабелязано. Точно, и помежду другото, включвам по една-две от авторските песни, просто за да... Първо за разнообразие и след това да мога, нали, да ги включа в репертуар. Аз точно така си мисля, че трябва да се изгражда една програма, когато между тези популярните се вмъква по нещо, което е твое, което не е чак то, което ти самия искаш да наложиш, и покрай популярното, другото хората го слушат. И аз съм сигурна, че с времето те ще започнат и тях да ги разпознават и те да им бъдат популярни. Море бело, плато белиш, се.
Граници за изкуството и какви са твоите граници? Много задавам го въпроса, защото много започнаха да експериментират с фолклора, докато ти така държиш на това да бъде всичко стилово, както и каза, да бъде изсвирено по този начин, изпято всяко нещо за характерната си област. Днес виждаме едно много голямо, как да кажа, и разнообразие и в пеенето, и в звученето. Много се опитват и да го модернизират фолклора. Твоите граници докъде са? Експериментира ли ти се? Ами, аз честно да ти кажа, не си падам по експериментите. Обикновено стъпвам на сигурно. Но аз толкова много обичам българската народна песен и българския фолклор, че просто не мога да си позволя или не мога да си представя, че ако направя някакъв експеримент и той е несполучлив, което е риск, да, нали, така ще бъда нахокан от публиката. И за това като че ли не смея. Да, наблюдавам колеги, слушам разни песни, някои ми харесват. В крайна сметка няма как... Значи, ако се върнем едно 20 или 30 години назад, народната музика звучава по един начин. Точно така, да. Сега народната музика, качествената, звучи по друг начин. Това не означава, че ние сме я съсипали, че точно ние така сме я модернизирали до такава степен, че тя няма нищо общо от преди 20-30 години. Защото Седенка се кладеш. Да. Ето, аз съм я слушал в изпълнение на Кайчо Каменов. Популярен певец от Северна България. Си е слушал с традиционните фолклорни инструменти. Песента е много хубава. Изпълнението е разкошно. Но е малко като звучене старичко. Да, и за просто това... вървим напред, развиваме се и всичко се развива, нали? Костюмите вече дори не са ни същите, ако става за въпрос носиите. Хората станаха по-критични, хората искат да слушат качествена музика. Музика, която да ти погали ухото. Сега ние не избягахме от рамките на песента, не променихме текст. Пази Боже, не променихме мелодия, само аранжимента. Да. Така че да е достъпен до съвременния слушател. Така че да се хванеш на хорото, народняшки да звучи и хората наистина много харесват тази песен. Да. Аз следя какво се излъчва по телевизията и като намеря някъде ниша и тази ниша в определена песен, която аз знам, че не се изпълнява, а и няма как да товариме хората с едни и същи неща, просто в различно изпълнение. Да. Затова нещата са компилация. Тоест, следи се дали има такава песен, ако няма, да се направи по такъв начин, че да е различно от преди 20 или 30 години. И разбира се, пък когато всичкото това нещо се съчета и песента се случи и я харесват хората, само мога да се радвам. Намерил ли си още такива песни, които ти се пеят, които са по-автентични, така да кажем? Да ти кажа честно, с това се занимавам. Тук последните няколко месеца всъщност слушам стари неща, съпоставям ги с това, което в момента върви в ефир и така си правя, нали, разни планчета. Намираш си по някое бисерче? Да, да. Защото авторските песни, окей, всичко е наред, нали, няма как, всеки един изпълнител все пак трябва мъничко нещо да сложи от себе си, но аз си мисля, че трябва да обичаме, да уважаваме, да оценяваме и да работиме с българските народни песни, а те са много. Много, да. Те са много. Някой казва, не се свършиха, си този ги изпя, онзи ги изпя. Няма как. Винаги има по нещо, което и са автентични, и са хубави. Аз много интересно обаче, че
Това, което е авторско, винаги го разпознавам, че е авторско. Да. А това, което е народното, автентично, независимо с какъв инструментал, независимо с какъв аранжимент е направен, си личи, че е народно. Ами има хора, това е богатство. Да, абсолютно. Има няколко артистки в нашата, телевизия. Мога да кажа една от твоите колежки, Боряна Василева, която пише, така и майка ѝ помага, да. разбира се в текстовете. Ако ги чете човек, наистина разликата, само ако знаеш, тогава ще я усетиш. Думичките са по такъв начин подбрани, че просто им се получава. Да, ето, аз не съм ги усетил. Да, да, не абсолютно. А нейните би, защото... всички песни са авторски. Така ли? Абсолютно. От първата до последната. Да. Поздрави. Така че това е голямо умение, но да, както ти казваш, просто въпросите и в и текста, и музиката, много са компонентите. Представи си, Мария, колко ни е мъдър народ. Да, да, абсолютно. Представи си колко ни е мъдър народ. И това нещо се е изградило с годините, създадено това богатство. Точно така. И то останало. И аз си мисля, че това ни... разбира се, всеки народ си има някакво нещо, което ни да го тегли напред, но мисля, че песните и всичко това, което е изпято в тях, това е едно наистина огромно богатство, което имаме и много малко нации могат да се похвалят с такова богатство и затова пък радостното е, че както и ти каза, така и млади, и стари, всички някакси се обръщат и май започваме да си го ценим вече. Ценим го, за което аз много, много се радвам. Светлина, много ти благодаря за това, че ми беше на гости. Пожелавам ти през новата година да се срещнем отново, за да ми покажеш твоята албум и да го представим на нашите зрители. Дай Боже. Пожелавам ти от все сърце наистина много нови, хубави песни, които да изпееш, които да покажеш на нашите зрители. И ми винаги е изключително приятно, когато интелигентни, стойностни изпълнители идват тук и има какво да разкажем за тях. Наистина много ми беше приятно. Мария, благодаря ти за оценката, благодаря ти за поканата. На мен винаги ми е било приятно да идваме, да общуваме, да разказвам какво ново се случва около мен. И искам да пожелая на телевизията същите успехи, още по-големи успехи и разбира се всички да са живи и здрави. В крайна сметка и колегите, за всеки има място под слънце. Точно така и аз така мисля. До нови срещи! Благодаря. До нови срещи!